Здравейте, приятели! Добре дошли в новият епизод на Велис Travel. В момента съм отпуска и 3 дена ще почиваме малко покрай Ловеч. Целта ни е да обиколим колкото се може повече места покрай Ловеч, да видим колкото се може повече дестинации. Преди малко пристигнахме, часа е 3:40 и квартирата е близо до, не знам коя е тая река. Май е много красиво. Има си гледка, тук пейка. Сега в момента ще тръгваме към зоопарка, която ще е първата на дестинация. И като цяло този влог ще бъде по-дълъг, защото ще ви покажа и 3 дни, от които ще сме тук. Всъщност те ще са 2 дни, после на 3-я ден сме на друго място. Айде да след малко. Прекарани навигацията до някакъв тесен път, който едно момче ни обясни, че от тук въртиме само наляво и де факто трябва да стигнем до зоологическата. Ето го зоопарка. Пристигнахме. Входа беше по 5 лева на човек за възрастни. И сега дойдохме при кафява мечка. Ама нищо се е скрил. Мисля, че си е там вътре. Но все пак ще го гледам. Може би е топло, понеже днес е 33 градуса. Добре, кафява мечка няма. Следващите животни, които виждаме, мисля, че са 2 понита. А от тази страна има бизон от Северна Америка. Ето го там хапва. Хайде да ви покажа и понитата. Да ви покажа какво има тук. И бебо. И бебо. О. И. Много е сладко. Ето там вътре има един тигър. Но няма как да го видите, предполагам. Понеже камерата е широкоъгълна. А чувам, че и нещо ръмжи от тази страна. Тук има ему и лама в една клетка. Явно се разбират. Като шоколада. А да, малко съмнително ме гледа. Мисля, че иска да гълне камерата. Пилето е съмнително малко. Май. Виж как се бута. Ей, захапа го, стана битката. Захапа го за гърба. Вие как му напомни. Абе, той му отскубна това мери, виж. Отскубна му перушината и изяд. Ма много си лъщи. Гледай, сега стана боя. Стана боя сега. Гледайте. За първи път в Новели Travel ще има бой. Канала. Гледайте. Този дивек. Очна битка. Срещу този дивек. Сега иска да ми клъвне камерата. Ей. О, ми изглежда агресивен. Ето има едно щралче тук. То мисля, че ще го е страх. То не е чак толкова любопитно. Ей. Абе любопитно, ама го е страх. Искаш ли нещо да ти дам за ядене? А? Не искаш? Добре. Айде, ела. Ела, виж какво ще ти дам. Тук е тук още един красавец. Явно обича да го снимат. Айде, бе. Ела да тук. Айде, че ме е страх и без това. Той сякаш усеща. Дали папка? Ръката. Значи му е гладичка козината, изглежда. Нахранен дебеличък е. Айде. Обиди го, че му казах, че е дебеличък. Извинявай, извинявай. Имах предвид, че си хубаво дебеличък. Ще ме ръпнеш? Пипни смело. О, о. Чакай, я искам на те. Ела. О. Какво е странно. И красота. Тя да не е бременна. И красота. Ще ме ръпнеш? О. Трябваше си взема салити. Виж, в София не може така. Да галиш камилите. Папкаш ли, бе? А папкаш ли, бе? Я пипни и гърбицата. Не, пипнах и кореби. Виж прасенцето, кое е сладко. Гледай.
Значи в София имаме така свободно пуснати щрауси. А тук има бебе прасенце. Дето папка. И! Вижте какво е сладко. Какво вреди, Моник? Елай тук. Елай тук, тате. Ела, няма да се плаши. Ела. Ела бе, дебеланче. Кой е дебел? Ела бе, дебеланче. Ко папкаш? Папкаш? О. Иди, ела да те погал. Айде. Ела. Ела, не се плаши. Ето така има и някакви бизончи. Ама те си дремат. Ето го прасето в естествения му хабитат. Повъртяло се окълта на хват. А това явно само бебетата, дето са пуснати. Много са сладки тия прасета. Гледай, крух. И! Айде сега отива и то окълта. Да се топи малко. Добро влиза окупата за ядене, няма това. Това порода са тия. Виетнамско прасе. Едвери, ейте го, бебе. Ой, бебе. Добре, бебе. Като цяло всичките животни са доста дружелюбни. И всичките са податливи на пипа. И на галкане. Какво бе? Какво е това мисли? Иди беланчо. Ето го там има едно, което спинка. Чакай да му правим изненада. Какво правиш, бе? Иди беланчо. Иди беланчо. Тук има още един любопитко. Къде иска да папка? Ма нямаме храна. Ей! Умните. И там има едно бебенце. Ето го ето там. Скача при мама. Ето го. Тежка си гръбчица. Ей! Ей! Ей, бебо! Ето го, бебе. Крият го мама и тати. По средата между тях. Вижте как се го гъшна. Няма судорчета. Няма нищо да ми направи. Ела бе, маман. Ще ме хванеш и за пръста. А? Се дърча. Но те си семейство. Те са по друга страна. Виж как го крие по средата между друг. Ето тук има някакви по-голями маймунки. Мисля, че са павяни. Или нещо. Не мисля, не съм сигурен какво са. Ма са от по-големите. С червените дупета. Да, с червените дупета. Тук виждаме два лъва. Ау! Гледайте какъв красавец. Мъжки и женски. Оп! Какви са дебеланчевци. Ама клетката им е страшна. Шо, гледайте. Буквално можеш да го фанеш за лапата. Женската ръба, мъжкия за дупата. Гледайте, събуди го. Огромни са. Огромни са. Ей, красавице! О, какво е си красиво! Много е красиво. Мери, това е огромно нещо. Ей, Марзеланчо! Гледай, как се треска. Ей, красавица! Не е толкова близо. Не. Нема да те погава. Нема да те погава. Малкият език какъв е готин. И по главичката ли искаш? Гледай. О, дебеланка. Това е опасно, не го правите. Наистина опасно. Грозовите. В момента нещо са се разглезили, ама не може да имате доверие на диви животни. Ето тук има още една сърничка, която мисля, че е страх. Понеже гледам. Ще не иска да се храни много. Ще може да венча. И бебо. Няма да се плаши. Така, следващите животни са европейски муфлон. Мене наовни ми приличат и на сърнички. Не са нищо особено. Като цяло, ако ги видиш в дивото, ще бъде много по-интересно. Видяхте го прасенцето тук.
Е, там отсреща има още едно. Много са сладки тия прасенца. А я да видим ето какво има. Еленчето. И ти едно еленче. И красота. Красота. Ма много си хубаво ти. Вижте какви хубави рога има. А тук има и едно женско мисля. Няма да ти я пипа. Няма. Тук като цяло животните са доста дружелюбни. Ви трябва да има лъв, ягуари и някакви други такива подобни хищници. И те обичат. А ти какво е, Маймуна? А? На нея. Не бъди нагъл. Еха, маси ти. Айде, папкай. Айди на красавицата. Те сега ще се наредат всичките, виж се. 1, 2, 3, 4, 5. Те всичките дойдоха да едат. Виж то как интересно ни следи. Хайде, бойте, хайде. Браво на момчето. Гледайте сега какво и по нас. Стоп. Ема, то е много нахален то. Виж кое, ела. Айде, аз ще те храна, че ти ядеш за всички. Листенца? А ти какво бе, бебе? Какво бе, бебе, въртиш тази пащела? Айде. Той е нахален. Ама си слуша? Много нахален ти. Идва са при мене да яде. Гледайте. Голяма кафява мечка. Тя е присъща за нашите Балкани. Ето там вътре има още една заключена. Явно не е слушала. Те ще си дупят. Гледай как се чеше дупата, гледай. Видиш ли с ръка? Там гледаш още една, ето. Излиза с дупата навънка. Два големи броя. Да снимам. Можете ли да си представите как си отивате в гората и срещу вас една такава голяма мечка? Предполагам, че няма са толкова дружелюбни, колкото тук. Гледайте колко свободно ходят по стръмен клон. Всичките папкат сухи листенци. Голямата партия има да папка листенци. А една другата мързелия. Топло е. Ето има водичка там, що не си тук. Така, с мечетата приключва влога. Благодаря ви, че изгледахте този клип до края. Това ще е първата част от почивката ни, понеже нямам батерия, исках да ви снимам още няколко места, но на GoPro-то му свършва батерията. Не знам как да го направя на две части или на всеки отделен влог. Вижте как седна. И да, ще го помисля и ще ви кажа. Благодаря ви, че изгледахте този клип до края. Харесвайте, споделяйте, абонирайте се, ако ви е харесало. И до новия епизод.